Да, върнах се буквално след... Не точно не. Няма да към 10 минути. Така. Ако не вкарам с вратаря, айка. Ако не ги мина всички. Те малко ще ги посимптоване. Фак! Сами. По случайно спаснах. Фак! Тук паскам. Дай! Мамата ти! Мамита ти! Мама ти! Да си дай. Аре бе, Роналдо! Зигзаг! Зигзаг! Аре бе, повдяля, какво стана? Аре бе! Странно трябва тега. Всеки го знае, аз съм тук надолу. Так. Меси. Холиан Джо. Той паска напред. Ето го е! Скаче бе! Леш! Цак. Може да направим мод ревю. Цак. Айде, яла ми бе! Какви са тя хора? Не е това, но това е яко да не бъде. Го! Туч! Доwn! Бягай! Бягай, бичес! Много лаги. Не била да излиза. Фабрегас. Не! Дай! Мама ти! Рикардо има... Защо ми бя направи? Това са... Да. Накрая, може да съм казал, може да не. Ще направим мод ревю на Мокрича с морда. Просто много най-бързия и най-ефикасния начин. До сега съм се пробвал по най-трудния начин, някъде към 10-5-6 пъти. Са толкова лаги. Така бягам, продължавам да бягам. Бъдеще продължително време. Така, минавам Пепе, минах Пепе. Така, минавам Пепе. Шут. Паскам, шутирам и гол. Иниеста гол. Ще ползвам докато това свърши. Да, пак сме тука. Една история за дами. Скил гами. Среща с гореща мания централни аре. Сега ще му влезна на Роналдо, но няма да му влезна. Но съм. Днеска по математика. Оле, утре имам любителска среща. Къде сме? Тази година бях много лош, много. Няма да казвам какво съм правил. Не съм псувал, няма да казвам какво съм правил нещо, което ми трябваше. Къде са ба? И кое? Така. Паскай.
Пак топото у мене. Първо. Така, минавам. Мама, ти бе, леш! Как ми взима тази тупа топка, бе? Така, минавам. Паска! Бум! Шакалака! Шики баба! И да, това беше пак